Friendship from На кой сервера? Мой. На най това тук. Фора. Ето дропвам първо на единия една 130. Това да ти дропна, да е хубаво. А може някакво ноктурно или нещо такова? Може. Чак само ето това момче. Покажи ми всички твои 130 и ще ги... Нямам так камбан, обещавам ти. Да бе, аз няма да ги покажа, по което на единия за един 130. Може ли я пробвам? Може ли я пробвам? Това е шотгън, нали? Не, да, шотгън. Да, пише шотгън. Да, може ли да я пробвам? Да, но стреля като аз се отрайха. Ако като проверя, че като стреля като аз се отрайха. Да я пробвам, може ли? Да, взимай. И да видиш, че стреля като аз се отрайха. Чакай, искам само да я пробвам. Може да ти я върна. Да. Такова аз не искам. Ето, връщам ти. Добре, значи някой иска ли това? Това? Това е СМГ. Чакай да кой патрон имам за него. Тоз какво е? СМГ. Може ли го взема? Добре, окей. Както искаш. Що му са СМГ, значи го взема? Сега за другото момиче, какво да му дам на другото момиче? Мале, може да го пробвам? Добре, това е на търно. Чакай, искам да го правим. 33 човека! О май гоу! Много се радваш. Знаеш ли по? Ще го дропна ето тук и може да ми покажеш всички твои оръжия. Няма да те скамвам. Кълна ти се, бог майка и баща. Асалтове и мечове. Асалтове и мечове. Асалтове и мечове ми трябва, защото това ме най-хубавия меч, те пък той е на края да се щупи. Имам 203 стройки мечове, които са много рядки спред табли, идейте то. Кой ти е най-силния? Кой ти е най-силния меч? Е този най-редкия ми, 103 стройка. Е това. И още... И... Какво да е? Ето писал. Добре. Едно такова бещата, мисля беща такова. Лага за места и едно другото е такова. Фоле! Богатца! Да, добре, богатци, наистина. Много се радвам, че се радваш ти. Какво би ми дало нещо безплатно, ама не което няма да използваш? Защото виждам, че ти имаш много хубави оръжия, където... Не е такова, не искам някакво е такова, да може веднага да удрям зомби, така не. Стой. А не, оп. Чуй, такива съм и 130, нямам. Не бе, аз не давай 130, защото ти ще ги използваш. Аз искам просто някакво оръжие, което ти няма никога да използваш повече. Не знам, аз ги падам за трейдване се пак, ама не знам как ми мога да придам. Такова я виждам, че ти харесвам. Ей, за това би ми дала, Да, я го виждам, че ти харесвам. Кефи ли там? Кефи ма? Точно такива, много бързо ми трябват.